се прави. Господин Петев, слушам ви. Определено не сте добре дошъл тук. Не ви харесваме. Не ви харесваме и не ви желаем за тренер. Чувабаре не искаме. Никой не ви иска тук. И то шал не го заслужаваш. Фанелката на Левски също не сте ни попитали, може ли да я сложите. Затова свалих. Вие или господин Сираков? Първо да кажа, аз нямам никакво. Какво да казва? Първо свалете фанелката. Свалете фанелката на Левски, да не сваляме ние. Ние ще Фанелката свалим на проблем. Левски ще сваляме проблемата, този, който ние преценяваме. Това е. Цирковете в тази нашата ситуация са безкрайни. Ставаме по-зле от не от свинете ни, от не знам от кое. Няма значение от какво става по-зле, сваляш фанелката. Няма как да се случат нещата. Фанелката свали. Свали фанелката. Чули? Защото след 5 секунди ще ти я свалиме ние. Аз ще я сваля, не ме интересува, ми също. Свали фанелката. Тежки са нещата, вярно ли? Тежки са. Свали фанелката. Ало! Свали тия тук да спорят бъде повече. Свали фанелката. Сваля го това, бе. Събличи се, бе. Събличи е тази фанела, бе. Съблечи фанелката, бе. Свали фанелката, бе. Съблечи фанелката и може да тръгваш. Съблечи фанелката. Съблечи фанелката и си тръгваш. Няма да носиш фанелка на Левски, разбира. Дрико не си питал за тази фанелка, Няма и това. Той точно бар няма да носиш фанелка на Левски, бе. Що Макса Славиша, бе? Макса Славиша, бе? Та фанелка, бе. Дойдохте си правите цирковете ли, бе? Айде! Елто ни бе! Даже да станеш, бе! Дай рука! Елто ни бе! Харесват ли резултатите? Харесват ли? Искаме Славиша, бе. Защо не обръщате гръб, бе? Нали сте мъже, бе? Нали сте мъже, бе?